HHC Vape или Hemp Hotshot е продукт, който предизвиква шум в света на уелнес. Твърди се, че този канабиноид има различно въздействие върху различните хора, което го прави малко загадъчен, що се отнася до въздействието му върху тревожността. За някои потребители HHC Vape носи усещане за спокойствие и релаксация, създавайки спокойна среда, в която тревожността може да бъде успокоена. Тези хора се намират в състояние на спокойствие, с прохладна атмосфера, която им помага да се отпуснат и да се чувстват спокойни. Има обаче и потребители, които изпитват напълно противоположен ефект. За тях HHC Vape изглежда предизвиква тревожност и безпокойство, което води до повишена бдителност. Тези лица се оказват с изострено внимание и повишена енергия, което може да не е непременно полезно за справяне с тревожността. Истината е, че въздействието на HHC Vape върху тревожността е много индивидуално. Няма универсален отговор. Науката все още изследва въздействието на HHC върху ума и тялото и все още няма окончателен отговор. Ако искате да опитате HHC Vape, препоръчваме ви да започнете с ниска доза и да обръщате внимание на сигналите на тялото си. Реакцията на всеки човек може да е различна. Затова е важно да се настроите към собствения си опит и да се вслушвате в това, което ви казва тялото ви. Ако сте любопитни да научите повече за HHC и да чуете за опита на други хора с него, можете да посетите euphoria.eu. Там можете да намерите повече информация и може би дори да споделите собствените си разкази. Нека заедно се отправим на това пътешествие.